Здравейте, приятели! Ние ще направим грим коллекция, която сме ви приготвили. Така, това е... Добре, ти ги представи. Добре, благодаря. Това е мое и нейно портмоне. Понякога се скараме, това е нейно, това е мое. А това е моето. Това е пила... Пила за ногти. Да, а или това за е уши. За ногти! да си махаш, това е да си махаш пръстите от ногтите, а това е да си пилираш Носа. ногтите. Това е маска за... Краката. за лицето. Това е лак. Ето. За ногти. Не ли за очи? Не, лак за очи. Така, отваряме този лак. Лак. Това е лепящ, т.е. отлепващ лак. Правим... Сега се едно да завъртим. Това се едно като филм. Добре, лапата. Пристигнала, браво. Така, вече си лакирахме пръстите. И сега ще видите как се улепва. Само да изсъхнат. Пътя. Изсъхна! Моето не е Само още. тая тъпа България Може тук да. за тръсени пъти. Ето, ще ви покажа аз. Ето, Там няма. нали ми е така? Ето, аз ще представя. Това са едни и същи. Така, обелвате лекичко така и като вече е обелено, дърпате надолу и И сега почна Ви се да вали. получва! улепвате. Вижте. Утре ще спрат вече, но... Така, може ли аз да ти го отлепя? Не! Така, това са детски сенки, които са блестящи. Това е зелено блестящо, лилаво блестящо. И тук имаше златно, обаче го изхъбихме. Защото ужасно много обичаме златното. Добре, аз ще... И ето моята огърлица. Моята е. Ей! Твоята! Моя е! Моя. Понякога казах ви, че твой се да нося. караме. Не Така. искам да нося. Това е... Това е прах за пране. Не, това е фондютен. Това е микотител Ще вземеш ли огърлицата, момиче? за ногти. Не съм момиче. Дали ти момче, ма? Не. Аз съм Ето момче. това е фонтутен. Фонтукер. За кое? За кой има яйца? Фондупен. Пак ти падна огърлицата и няма. Това е моя лак. И на двете. Дърва? Какво прави? Това... Ама да няма загон. Няма предна индийка. Това е гръмна, която двете ползваме понякога и си определяме ден. А това е очна линия. На на кой точно? И вашата какво прави? Това е очна линия, да, за на липяуит инк. Това ли? Ама да гама. Добре, Знаеш откъде? така, това е жълта спирала на Манзи Мияно. Така, пък тази Къде е златна точно в спирала България? е на Биг Бум. На Остерунин. Така. На кишет. А това е Бланс, които Знам къде ние е сме точно. си сложили. ето. Почна до него. И от този се смесва и става ужасно много хубаво. Добре, ще Ай, Ти можеш да спреш там почтата, пък до хотела спирала. Това е парфюм принцес Вера Ванг. Така. Това е за подмишницата на... Мои хора са. За подмишници, т.е. на Деорон. То не иска само е така. Сам мазакар, Не, сам тук то. долу е, Не тук. иска. Той Деорон е дърва нямаше. Екзотик Тодо. Бургас ходи. Фрейч. А? Това. Не знам, чували. Друго, това е златен пръстен. Бургас? който Тук няма. продаш. Да. тук А това е Нямаше. микрофон. Това е микрофон, който пее Джингъл Бел, Джингъл Бел. Ето. Джингъла, И как изпира? Ето така. Хоп, изпира. Така. Просто го тръшватете. И сте готови. И ще го щупиш. Утре ще тръгва.
О, наистина го щупи. Джингабел. Вижте къде пи джингобел. Добре. Децата отде са малки, те ме разказват. Така на центъра. Кой ви прави? Те са мълчи. За сега това беше по лекцията. Ай, нечки да слушате, да ни излизате върху. И това е амулета. Ще ли ме паек? Да, това е амулета. Довиждане! Се Добре, хубаво.